Медии за електронни, нека да разбира се и специална награда за политик или общественик. Започваме с печатните медии, вестници и списания. Номинираните в категория награда за журналист печатни медии са Анна Клисарска, списание Жената днес, Ангел Игов, вестник Култура, и Юлиана Семерджиева, вестник Дума. Наградата ще връчим и на годишния лицар на книгата Мари Будаков. Заповядайте. Преди всичко честит празник и горе главата. Рицар на книгата в категория печатни медии, вестници и списания се присъжда на Вилиана Самерджиева. Родена е в София, завършила е факултета по журналистика при Софийския университет „Св. Климент Охридски“. Започва работа във вестник АБВ, в отдел художествена литература при неговото създаване. Била е завършваща редакция научно-популярна литература на Зем издат. Работила е в издателство Гея Либрис и издателство Слънце, откъдето е изпратена на квалификационен курс за издатели на Франковския панаир на книгата. През годините е водила рубрика книги в различни вестници, редактор на научно-популярни и художествени издания. От 1997 година работи във вестник Дума, където завежда отдел Култура, отговаря и за страниците, посветени на новоизлезли книги и въпроси на книгоиздаването. Да правя всичко, каквото може за книгата и за книгоиздаването. Благодаря ви.